Здравейте, приятели! Още едно информационно видео от мен за хората, които са решили да напускат държавата Германия и да се прибират в България и да се облагодат от Arbeitslosengeld или от борсата да взимат пари в България. Какви са вариантите? Вариантите са два. Първия вариант е, все пак работодател и в двата случая трябва да ви изгони, така да кажем, да ви даде кундигунг, не вие сами да напуснете, защото тогава нямате право на обезщетение. Вариантът е, той ви праща кундигума или, така да се кажем, гони ви, праща ви го на адреса, вие с кундигума веднага отивате на борсата тук в Германия и се записвате. Там казвате на бераторката или на човека, който ви обслужва, че искате да се прибирате в собствената си държава и там да се регистрирате безработен или търсиш работа. Няма да казвате искам да взимам пари от там, казвате искам да се регистрирам в България като безработен и да си търся работа там. Те ви предлагат два варианта. Първият вариант е DPU-1 се казва. DPU-1, това е документ, който получавате не на ръка, а по електронен път. Те го изпращат в българската борса и там вече те ви обработват документите. Доколкото знам, става бавно между 2 или 3 месеца и си получавате парите в срок от 9 месеца, мисля, че получавате пари. Сумата няма да е такава, която ще е в Германия. По-малка сума ще е. Примерно, ако в Германия ви одобрят, да кажем, на 1500-600 евро да взимате тук на немска борса, в България ще е 1500-600 до 800 лева. Втория вариант е PDU-2. PDU-2 е документ, който се подавате документите в Германия, изчаквате един месец и те ви дават вече борса в Германия. Имате право да я взимате тази борса, ако се преберете пак в България, 3 месеца. След тези 3 месеца трябва да докажете в Германия, че сте търсили България усилено работа и евентуално те да ви увеличат борсата за още 3, но това на 80% винаги не става. Затова, че вариантите са тези два. От първия документ, съкратено U1, взимате си борса 9 месеца в България, да кажем 1700-800 евро, но не ви закачат 9 месеца, така да се каже. В Германия обаче, ако го вземете този документ и не сте тук в Германия, не пребивавате в Германия, ще взимате U2 борса, която ще е по-добре платена от тази, която ще е в България, но в периода от 3 месеца, после пак трябва да се връщате от тук, да доказвате, че сте търсили усилено работа и не сте намерили и да им обясните някакси, да ви повярват и да ви пуснат за още 3 месеца, максимално 6 месеца. Да, ще взимате малко повече парички, но ще е за по-кратък период. Това е информацията за днес от мен. Мога да обясня повече, ако има хора, които желаят да ми пишат в коментарите. Чао!